Здравейте на всички! Аз съм Иво и добре дошли в моят канал Днеска, където ще играеме отново играта Brawl Stars. Както може би знаете, това вече мисля, че е 29-я епизод, което означава, че следващият епизод ще бъде 30-и. И на 30-я епизод, може би, ще направим някаква изненада. За сега, не знам. За, за сега, вие няма да знаете каква е тази изненада. Но, мисля да направя нещо публично за... 30-я епизод, този 30-ти легендарен юбилей, защото както знаете на 10-ти епизод и на 20-ти епизод не направих нищо специално и сега на 30 я мисля да, да организирам нещо уникално. Защо така преди да започнем, не забравяйте да дадете един палец нагоре в подкрепа, ако събереме над 23 лайка на това видео, ще е продължавам да качвам клипове на Brawl Stars, ако не съберем над 23 клипа, не ви гарантирам абсолютно нищо. Също така, да се абонирайте за канала, задължително с камбаката, за да визата модификации, известия или както там го наричате, за да визат да известия, когато кача ново видео, защото това е много важно. Имаме 104 джама, трябва да купим новия Бро Тук имаме цели две награди, които няма да отваряме, защото си ги пазим, за да направим някакъв по грандиозен анбоксинг. На, на боксинг. Така, тук, също така, преди това искам да ви кажа, че може да в нашия куп тиквичките две който е 735640 купи, трябва да ви 3500 купи. Мисля, че това е <coughs> така нали, достатъчно за да влезете. 82 мембра сме, има много свободни места, така че елате и влезте в нашия клуб тиквичките две. Дори знаете ли какво е между другото? Хм, Search for ако дойдем на Search for Kube и напишеме а, хъм, тик... тиквичките, обаче не 2, е две, ами три. А, всъщност, Знаеш, всъщност. Не, само тиквичките. Аха, мисля, че. Значит, тук има някакъв тиквичките, който. Този клуб е okay. първия ни клуб, който, в който е моят стар профил. Ето това е моят стар okay. профил. Да. А това е нашия втори клуб. Също така имаше тиквичките 3, който го беше направил. Мисля, че някой фен, обаче за сега го няма този клуб. А сега. Нека видим с кой герой ще се Не е си мисля, не да се с Кроу да, да пробваме една игра. Ами, айде! Айде да цъкнем едно шоу, соу, шоу, шоу аз вече така. така. Добре, Крон не е един от любимите ми герои по една или друга причина, просто защото а, uh, не ме кефи, аз харесвам герои с които мога да вляза в битката Скро също мога да се влезе в битката, но е някакси по-рисково Можем да правим някакви емоти Не, не можем А, можем Добре, oh. не О, добре, не знам точно новите герои О, oh, нани човек Нани е на, на, на два удара Така също така, а, кефят ли ви новите клипове, новите... Пуснах един стрим на GTA 5, ако ви е скефил, пишете в коментарите и аз така ще разбера дали да почна да снимам някакви клипчета. Майко, вземи половината хелт. Добре, как виждаме, му пръска отрова още. Аз да го виждам, къде си? Добре, добре, добре. Не. Майко, какво направи ти, бе? Уу, бихте. Майко, това беше доста напечено. Майко, майко, майко. Това си беше много напечено. Мислих, че ме убие. Бре, имаме три... <coughs> Бре, айде заради ултимейта, какво ще кажете? Айде бързо... Оп! Айде готово ултимейт. Айде готово ултимейт. Знаете ли какво аз мисля направо да ходя а? Право... Ой, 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 къде дойдох аз, Чакайте, чакайте, аз тук да дойдох в... Нека ни гости малко. О, ето това изключително як нов така background wallpaper или както не знам как се нарича, обаче е изключително яко както виждате новата визия на Chrome О, oh, 20 стинки, найс nice. О, взехме и трета награда която е още един Big box. може би да вземем 50 злато, Big box и Bro box, и тогава ще направим едно отваряне и аз ще изгра сега още една игра защото много ми се цъка тази игра <към> не цъкам в скоро време, защото искам да изпробвам нещо по-мощно на компаси. обаче знам, че Brawl Stars много ви кефи така че няма какво да направя ще снимам на нея така така малко отрова то май само ще... а не е така добре Crow е доста по герой според мен това е наистина много, много по-дълг герой и трябва да се играе а, с много уми, с много стратегия с него, което аз не правя, защото аз а, не използвам стратегия. О, добре, значи има М с 8, което означава, че няма да сме първи, защото тя ще ни разгорми просто. Освен ако не се случи нещо, което... <laughs> Нека се ще промени играта, като е тези две кутии просто две кутии, които аз ще взема. Набързо. Айде, айде, идва това. А, добре. Хора, аудиото се прекъсне за малко, обаче се надявам да сте харесали клипа, ако е така дайте един палец нагоре, аз виждам, че кръв вече лайкна клипа, ето точно така кръв, нали?